Здравейте, уважаеми зрители! Часове след срещата между Локомотив Пловдив и ЦСКА, спечелена от смърфовете с 2-0. Резултат, който за мнозина беше неочакван, но лично за мен не мога да кажа, че е неочакван, не за друга, защото в последните години, като че ли, това е най-голямата черна котка за армейския отбор. По-голяма дори от Лудогорец, това се вижда от резултатите. Много трудно ЦСКА побеждава Локомотив Пловдив, да кажа, аз не помня от кога са ги побеждали, говоря последните 2-3 години. Включително за получения финал през лятото на 2020 година. И така, 2-0, не може да кажа, че Локомотив превъзхождаше гостите. Дори в определени моменти ЦСКА опитваше да стигне до гола, да атакува. Създаваха известни положения. Но този път в финалната фаза нещата не се получаваха. А и нека да кажем, Локомотив са един доста добре организиран отбор. Много компактен, с доста прилични футболисти за нашето ниво. Този, който мога да отлича, е Александър Тунчев, който видимо показва израстване, все по-голяма футболна зрялост за треньор, въпреки че си още само около 40-те години. И само адмирации за Тунчев, още повече, че така показва и доста солиден интелект, доста голяма култура на изразяване и по този начин рязко се отличава в по-голямата част от треньорското съсловие, без искам да го обиждам, определена част от треньорското съсловие. Не търси никога вината в други го, винаги анализира поведението на своите футболисти и винаги мисли в дълбочина. Толкова за Тунчев и за мача, и за Любопенев. Аз мисля, че този мач всъщност беше прелюдия към това, което очакваме всички срещу Арда. Това е мача на годината за ЦСКА. За престиж и за авторитет спечелиха срещу Лудогорец по категоричен начин, чупиха каръка. Сега остава се спечели мача, който е действително важен, защото ако не спечелят този мач, отиват на бара със седмия. А тогава в един матч не се знае какво ще се случи. И както така си говорим, както има суперлативи, както имаше суперлативи последните дни и седмици, така и при лошо стечение на обстоятелствата може да се окаже, че ЦСКА няма да играе в евротурнирите. Така ли? От което виждам, че се усмихваш щастливо, виждам, че се усмихваш щастливо вече. Само при резултата за този факт и ставаш щастлив вече. Дига се адреналин. Еми не, ма така усеща се. Емоцията ти видимо се подобрява. В което няма нищо нелогично. Второ поредно предаване съм в отлично настроение. Всичко е наред. Всичко е наред. Това е част от играта и от магията, наречена футбол. Но аз не мисля, че кой знае колко внимание трябва да обръща на този матч. Казвам ти, за мен Локомотив Пловдив тази година, точно в този матч се решаха сребърните медали, спечели си ги заслужено. Това е положението. Жоро, като изключим... Сега, като не можеш да биеш в тези матчове, ми ще вземеш бронзов медал, а накрая пак казах, не дай Боже, се стигне и да не мога да играят в евротурнирите, което ми се струва, че е твърде крайен негативен, така, като прогноза, вариант, повтарям. Жоро, като изключим закачките помежду ни, съвсем реално започва да става опасността ЦСКА-София. Да, слушам. ЦСКА-София да не участва в евротурнирите след този матч и купата ви става абсолютно задължителна. Аз току-що това казах. Да. Това до известна степен може би... Ами в крайна сметка, ако не можеш да спечелиш финал срещу Арда за купата на България, значи не заслужаваш сега. Не искам да подценявам Арда. Напротив, това, което виждам, там отбора ще бъде свърхмобилизиран, защото това е нещо, което не се е случило никога в историята. И на града, и на Арда като цяло. Имате един нелош балансиран отбор, прекрасен тренер млад, който вече набира скорост, той го показва вече както в Ботепол, така го показва и в Арда. И мога да кажа, че аз очаквам да бъде един доста приятен за гледане двубой, защото и двата отбора така последните месеци показват пиетет към офанзивния футбол. И двамата треньори са така доста кадърни момчета. И очаквам да бъде, както се казва, не искам да звуча клиширано, но един малък футболен празник. Да видим какво ще бъде решението утре за допускане на зрители. Ако допусна до 30% от капацитета, това означава 12, 13, 14 хиляди души на Василевски, което е добре дошло. Ще има още по-добра атмосфера. Доколкото разбирам, 9 хиляди души се дават на ЦСКА и 9 хиляди на Арда. А, всъщност 18 хиляди души. Така поне четах, много интересно. 30% 18 би трябвало Василевски да е 60 хиляди души. Както да не правим сметки. Една друга статистика от днес ми направи интересно впечатление. Сега, за да не пренебрегна някои от двата спортни ежедневника, или в тема спорт, или в матч Телеграф го четах, че футболистите на Арда имат повече купи на България, отколкото тези на ЦСКА София.
Така че и опита ми е да, ние да, дали е сигурно, че е на страната на ЦСКА или София. Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Пални слънце, луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с паун в бед. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Паунсбет. Аз не казах опита, казвам по-скоро класата. А парадоксите от това идват, защото в Арда има много повече български футболисти. Абсолютно. Докато как, примерно, Синклер да е спечелил купата на, на България, или Кейседо, или да не ги изборям, или Босато. Преди това не са лоши футболисти. Босато миналата година можеше, ама трябваше да спаси. Ами финал игра, Буста. Финал игра, да. Да, той Тиаго Родригеш също. Има финал. И Алисово. И още остава от Слуб. Еми Алисово, ама го няма Алисово. Алисово е в Русия. И още кой? Също знае да не ги изберем, но има логика абсолютно в това, което каже тази статистика, защото просто ЦСКА, българските футболисти, особено титулярите, са кът в момента, малко са. Докато в Арда са повече, аз мисля, че това е правилната политика за отбор, особено като Арда. Докато за ЦСКА този тип политика е оправдана, ако има влизане поне в групите за Лига Европа, което да бъде, нали, ориентирано с определена сума пари от УЕФА. Миналата година спечелиха не лоша сума пари, които подсигуриха на практика бюджета. Лига Европа вече ще я забравим. Като сложиш 12 милиона лева от УЕФА и с двата трансфера, които бяха направени, на практика по този начин ЦСКА се гарантира цял бюджет за тази година. Дали този път ще бъде така обаче? Това е друга тема. В Лига на конфедерация... Трябва да се спечели мача с Арда и тогава може да се правят изчисления. В Лига на конференциите са по-малко парите, отколкото в Лига Европа. А, да, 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 правилна забележка. Тази година ще участва в друг турнир, нов турнир, който парите ще бъдат по-малко, значи трябва да се търсят още по-сериозни цели. Не само участие в групите, ами в излизане от групите и класиране възможно по-напред. На първо време обаче към да стигнете до Европа, пък после да правите сметки. Аз това казах тук преди малко, че нека да се изиграе матч с Арда, нека да се види как ще завършат. Ето сребърен медал, на практика вече е изтърван, така че оставя матча с Арда. И ако бъде загубен матча с Арда, се отива на бараж. И баража вече един господ знае какво се случи там. И да не стане до края на сезона, аз си да съм в добро настроение. Еми, ако стане, ще стане. Надявам се да не стане, но да видим. Не, че не желая да бъдеш в добро настроение, напротив. Нямам нищо против твоето добро настроение. Въпрос е, каква ще е причината за това добро настроение? Примерно, добре, да казахме така доста... Да спечелим един бараж, примерно. Да спечелите един бараж с кой? И то е ясно кой, или поне е почти ясно кой ще е трети. Добре, а ясно ли е кой ще е седми? Ми, все още не. Именно. Ясно е, че Черно море... Да не те зачепартвам сега и аз, че все още не е ясно кой ще е седми. Естествено, това, тъпо това тръгне да кажем, ясно е, че Черно море, което е, се говорим са фаворит за седмото място. Ще видим, има още малко мачове. В крайна сметка... Мачем с нас може и да е абсолютно безмислено, ако се спечелят предните два. Абе, сега, нека да изчекам да не гадаем. И да спрем до тук, ако искаш. Има добре. Още мачове, има още поводи. Айде за финал само да кажеш какво трябва да се промени в ЦСКА София, за да спечелите финала. Да кажа какво трябва да се промени в ЦСКА София. Прямо мача, който изиграхте срещу Лок Пловдив, да? Много ти благодаря за доверието. Но смирам, че малко ме надценяваш. Добре, не според мен. Сама човека, който ще казва какво трябва да се промени в ЦСКА София. Според мен нищо не трябва да се промени. Трябва да изиграят мача, който изиграят срещу Лудогорец. Е, това трябва да направят. Нищо повече. Със същия хъс, със същата мотивация, със същата острота, вариативност, разнообразие в атаките, стабилност, компактно придвижване по целия терен и тези неща се получиха. Но аз да рече, всъщност не съм много сигурен дали в момента Локо Пловдив като класа не е по-високо от Лудогорец. Казвам в момента. Ми те Лок Пловдив, къде ги нападат, там си ги бият. Именно това ми преди, че аз, че ние говорим Лок Пловдив, те са един много добре изграден отбор, компактен, свикнали са футболистите да играят заедно и са си, както се казва, отбор са си. И противно на очакванията, след оттеглянето на Акрапович, да играха още по-добре. Ами да, доста и по-резултатно. С по-настроение там, единственото, единствено така
Пръда в колелата може да бъде това, ако се откаже Христо Крушарски, не могат да намерят спешно финансиране нов собственик. Аз в никакъв случай не им го пожелавам, защото са един симпатичен отбор. Така, един от флагманите на пловдивския, бих казал, не само на пловдивския, на българския футбол, на българския клубен футбол. И дано да оцеля в тези трудни времена и дано Крушарски да успее да намери от някъде сили и финанси, разбира се, и воля и нерви, за да продължи да издържа отбора, защото за повечето президенти в България, особено издържат на един футболен клуб, са точно много нерви, много усилия. Като добавим и мъдростта на футболното ръководство на държавата, т.е. на футболния съюз, да не е точно на държавата, на футболния съюз, нещата си идват на мястото. Крушарски далеч не е първият президент, който заради простотиите на БФС казва, че фърли кърпата. Така ли? Точно така. Аз си спомням един матч преди много години. Мисля, че беше 96-та. Когато един син президент прекъсна един матч. Томас Славчев с финала Купа на България, Левски Славия. Помниш го? Предполагам го помниш. Естествено. Беше много отдавна. Тогава бяха други времена. Но като че ли почти нищо не се е променило. Като менталитет и като нагласа. Жора, отнесахме се. Дай прогноза за финала и да приключваме. 3-1 за ЦСКА. Окей. От мен приятен ден на всички. От мен също.